Пневмококови инфекции. Пневмококовите инфекции са на първо място по честота за фатален изход за смъртност в ранна детска възраст по данни на Световната здравна организация. След спадане на частотата на хемофилус инфлуенци тип Б инфекциите във връзка с приложението на ефективна ваксина, пневмококовите инфекции са най-честата причина за бактериален менингит при деца под 5 годишна възраст. Причиняват се от бактерии, стрептококус пневмонии и се предават по въздушно-капков път. Могат да се проявят като инфекции на ухото, на кръвта или да доведат до фатален изход. Най-често се развиват през зимата и в ранна пролет. Към пневмококовите заболявания отнасяме освен менингит, сепсис и бактериемия, които са инвазивните инфекции, инвазивните пневмококови инфекции, също пневмонии, синузити, отити, конюнктивити. Този тип заболявания са характерни за ранната детска възраст и особено за деца до 5 години, които посещават детски градини и затворени колективи, защото там по-често се наблюдава носителство на бактериите в назофарингса. Т.е. детето може да е здраво, но 20% от децата и възрастните са носители на стрептококус пневмония без да са болни. Считано от 2010 година, конюгираната пневмококова ваксина стана задължителна за приложение на всички бебета в България от втория месец. Но за родените по-рано деца през 2008, 2007 и 2009 година, които не са навършили още 5 години, ваксината е препоръчителна. Т.е. тя е включена в имунизационния календар, но не се заплаща от държавата. Желателно е да бъде направена, защото възможните последици, освен най-честия като антибиотичната резистентност, са и твърде сериозни последици като глухота, мозъчни увреждания, синузити и смърт.